Какво правиш? Бива. Какво мислиш за живота от тук? Я знам се, Как се чувстваш в момента? Зареден Хубаво. с положителна Да. енергия от този Да. красив залез. Имам. Има. Какво имаш? Енергийка има. Какво правиш с енергия? Пауър. Какъв пауър? Я покажи нещо пауър. Ела. Кажи да я направи нещо пауър. Има! Има ли? Има! Ето ги! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, няма повече, стига! Искам си човек. Чакай, бе, чакай. Кой съм? Какви снимки направи доската? Групна. Ела, къде са, барай, кобре.